Здравей, аз съм Ник Ценков от Movement Academy и днес ще си поговорим за културата в залата. Какво да не правиш, за да не пречиш на хората около теб. Днес ще си поговорим за няколко неща, но първо това, заради което TikTok гръмна. Хвърлянето на дъмбели. За съжаление, много хора не разбраха какъв е проблема. Имаше различни гледни точки за това как Рони Колман така го правил и да хода на него да му кажа: ами, защото ако стигнеш до отказ, няма шанс нещо друго да направиш. Да, аз никога не съм тренирал до отказ и... Ама аз съм си платил, ще пъля какво си искам. Има няколко други неща, които казаха, но тези са най-основните. Без значение, за всяко едно няма да влизам в подробности защо не е правилно, но ще гледам за положителна страна. Защо трябва да ги пребереш на всяка цена, дори да ти коства повече усилия. Да, да пуснеш дъмбела на гърдите внимателно на последното повторение коства енергия. И тази енергия е защото ние сме човешки същества и мислим за хората около нас. Първо, дали ще го хвърлиш на някой на крака и второ, да помислиш за това как залата се изхабява. За това как дъмбела не днес, не утре, може би не докато ти си тренираш в тази зала, но някога той ще се изхъби. Той ще трябва да бъде заменен. И ако се замени 5 години по-рано, отколкото е можело, това ще коства проблеми и финанси. Любимата ти заличка, която е точно до вас отдолу и не ти трябва да караш до някъде, а просто влизаш и тренираш, тя може да залезе. Тя може да фалира. И да, на теб знам, че не ти пука грам за хората около теб, но помисли за собствения си гъс и за това как ще трябва да хабиш енергия, ресурс и време, за да отидеш в друга зала, която е по-надалеч, повече не ти харесва, по-гадни са уредите, по-гадни са хората или друго нещо, което е по-гадно. Замислите само за това. Другото, за което може да се замисли за егоистичната гледна точка от нещата, е за това, че се образуват дупки. Когато някой прави тяга и хвърля отгоре, това са много тонове, постоянно напрежение и без значение каква е настилката, тя се огъва. Първо може да се вдубне, а после дори и да се създаде дупка в старите зали, в които са с паркет. Новите са подсигурени и са умни, не са го правили, но в старата зала, който знае Чичо Пео, знае всичко, имаше 1 метър паркет и дупка отдолу. И един, когато реши да кляка с 220 без диска, стъпи в дупката и крака му замина. И не само, но това е проблем, може би за теб, може би за някой друг. Затова е културата на трениране. Просто да си ангажиран. Както отиваш на някой да му помогнеш за една серия, нали? Бате, ще ми помогнеш ли за 2 повторения отгоре? Така трябва да помислиш и за всичко останало. Нищо не ти пречи да събереш малко силички, малко от себе си, за да дадеш на някой друг. Ти помагаш без да осъзнаеш. И това ще ти помогне и на теб. Да станеш малко по-добър човек, а не гадна егоистична топка с омраза. Разбираш ли? Бъди културен и мисли за другите хора. Няма да влизам в подробности, ако трябва специално ще направя един клип за хвърлянето на дъмбели, още по-подробен, отколкото това. Следващото нещо, за което също май хората нямат силички, е да си прибират дисковете на мястото. И тук следва, ама чакай бе, аз за това съм си платил. Аре пак съм си платил. Платил си за да ги хвърляш, т.е. отиваш в един бар, хвърляш, пиеш и хвърляш чашите и ги мяташ, защото ти си платил, нали? Толкова е логично. Някой... Той за какво е на работа там? Чакай бе, къде пише някой, че работи прибирач на тежести? Такова животно няма. Хората вътре в залата, които работят са или хигиенистите, или треньорите. И разбирате ли, треньорите не са хамали, за да ви прибират вашите тежести. Те са там, за да ви научат как да се движите в пространството. Опа, ние учим как да се движите в пространството. Долу има един линк, в който да се научите да го правите, а не просто да дигате тежести нагоре и надолу. Но хората ви учат да тренирате правилно, се надявам. Това му е работата. Да ти кара да ги дигаш нагоре и надолу и после да те кара да си ги прибираш сам. Това дали един треньор ще реши да ги пребере е личен избор. Т.е. той прави нещо от себе си за залата, за всички, да се чувстват по-добре. И пак отиваме към егоистичната гледна точка. Защо ти да го направиш? Защо да си прибираш тежести? Ами за да може следващия път да ги намериш там, където са... Представиш ли си да търсиш 5 минути къде е то дъмбел, дето някой го е захвърлил и ти никога не можеш да го намериш? Винаги можеш да вземеш следващия. Нали? Ама и него може да го няма! Разбираш ли? Егоистична гледна точка. Представи си, че на теб спешно ти трябва 2,5-ки и има 3,20-ки отгоре. И трябва всичките да ги разтовариш, защото някой просто си е хвърлял и си е прибирал както му е дошло. Тоест, това да прибереш е страхотно. Това да помислиш
какво ще се случи след твоето прибиране е изключително важно. Да мислиш за останалите хора в залата. Когато влезнеш в залата, ти влизаш в едно общество, в което има други живи същества, можеш ли да повярваш, които и те тренират, и те искат да имат хубаво тяло, и те искат да се чувстват добре. И когато някой люгофрен им дигне нервите, имаме проблем. Не бъди от тези, дето дигат нервите. Помагай, както можеш, без да мислиш, ама той не се е прибрал и аз няма да си ги прибера. И като се съберат 10 такива и става хаос. Прибери ги, прибери ги, мини ги, две половинка, стани, прибери я, нищо не ти пречи. Но ако някой вземе тогава да те види и си каже, гледай го то, виж как прибира. И тогава да. Ама аз съм бълък, той ще си каже, ама гледай го то бълък как прибира другите. Нищо, окей, бъди бълък, прави добро, без на тебе да ти коства енергия и време. Да, трудничко е да си прибереш всичките тежести. Аз от личен опит знам, че като права готел смос с 200 кила, просто трябва да се изпута и всичките да ги прибера. И това ми е по-трудно, отколкото цялата серия. Напълно те разбирам, но го правя, за да може следващия път на мен или на някой друг да му е по-удобно. Грижи се за хората. Време е за третото любимо – обувките. Защо ти трябва да влизаш с скални обувки? Ама аз тука от колата, сега идвам от вкъщи, аз се тука пред входа си ги преобух. Стига. Ти оправдания, ти си единствения, който се е сетил да си ги обуе вкъщи, да се качи в колата и да дойде, нали? Ти си единствения. Ами всичките стъпки, къде си направил докато влезнеш? Защо не можеш да си ги вземеш в ръчичка, както вкъщи и да влезнеш в залата и да се преобуеш? Много хора си мислят, какво толкова? Ама аз съм тук отгоре от блока. Не става. Защо не става? Защото тази прах я дишаш ти, не някой друг, а ти. Когато 20 човека направят същото като теб, решат да тичат на пътеката и разхвърлят цялата тази прах, тук не говорим за кълта. Кълта не е проблем. Ще се изчисти. Али? Да направиш няколко стъпки. Да, отвратително е, изглежда зле, но това не е проблема. Проблема е, че това нещо изсъхва и става финни прахови частици, и не толкова финни, които ти докато тренираш, дишаш. Разбираш ли? На твоето здраве пречи. Не на някой друг, на твоето здраве пречи. Нищо, ама знаеш какво не пречи? Да си вземеш обувчиците и да си ги пребуеш в залата. Това не коства енергия. Не ти тежи. Не разбирам защо не го правиш обаче. Номер 4. Ти би ли легнал на едно гадно, потно петно, което има на лежанката? Най-вероятно не. Обаче, най-вероятно някой от вас оставя такова петно. Защо? Защото просто не тренира с кърпа. Независимо, ама аз не се пътувам много или нещо друго, една кърпа е един хубав начин да предпазиш себе си и всички останали от твоите вещества, които пускаш. И без значение. Не, тук не говорим за COVID и MOVID за предпазване. Няма значение, кърпата няма да те спаси от COVID, но ще предпази някой друг от твоята гадна пот. Това е номер 4. Просто една кърпичка. Нищо друго не ти трябва. Постигай я навсякъде. И за тези от вас, които така запазват някой шезлонг на слънчев бряг, не се прави на лежанката в залата. Може би за теб е тънкост, но за съжаление много хора тренират много близо до дъмбелите. Когато вземеш едни дъмбели, дръпни се. Крачка или две назад. Не пречи на никой, нали? Но това нещо ще освободи пространство, някой друг също да вземе дъмбелите или поне да мине оттам. Не дай да пречиш. Знам, че искаш да си гледаш веничката на бицепса отблизо, защото не е достатъчно голяма, но това не е начина. Просто тренирай по-здраво. И 2-3 крачки назад, така че да не пречиш на някой друг също да тренира. Това бяха най-важните, но със сигурност има и още. Спазвай само тях, само тези. 5 са, не са много. Достатъчни са, даже първите 3. Те са есенциално важни. Влизай с чисти обувки, не хвърляй дъмбели, прибирай си ги обратно на местото, носи си кърпа, така че да не капе от всякъде пот от тебе и стой леко по-далеч от дъмбелите, за да може някой друг също да вземе това, което му трябва. Това бях аз, Ник Ценков от Movement Academy. Бъде здрав! Когато движението срещне мисълта, това е Movement Academy. Вие трябва да се грижите за нещата около вас, независимо дали са одушевени или неодушевени предмети. А за тези от вас, които сумтите и грохтите и хейтите, вие още не знаете какво е неодушевен предмет, така че няма никакво значение какво ще кажете. За съжаление, правя този клип за точно такива неандерталци, които грам мозък нямат в главата си. Много ми харесва да продължавам така да говоря, за съжаление, пак ще имам мрън.